Трите най-мразени страни в света. Номер 3. Северна Корея. Северна Корея се възприема много негативно заради диктаторския режим, липсата на свобода на словото и нарушенията на човешките права. Страната, управлявана от Ким Чен Ун, е обвинена в множество злоупотреби, включително трудови лагери и масови екзекуции. Освен това, Северна Корея получи едва 3 от 100 точки за глобална свобода според организацията Freedom House. Номер 2. Съединените щати. САЩ, въпреки че са мощни и влиятелни на световната сцена, също са много противоречиви и често критикувани. Причините за тази враждебност включват намесата им във външната политика, войните в Ирак и Афганистан и подкрепата за непопулярни режими. Проучване на Pew Research Center показа, че 53% от анкетираните по света имат отрицателно мнение за САЩ. Номер 1. Израел. Израел често се смята за най-мразената страна заради продължителния конфликт с палестинците и окупацията на палестинските територии. Заселническата политика, блокадите и военните операции в ивицата Газа често се посочват като основни причини за това негативно възприятие. А вие, коя държава